Здравейте! Пред нас са представителки на ансамбъл Елица от село Варавево. Моля, представете се! Ами нашия ансамбъл е повече от 25 години вече съществува за народни песни и танци. Елица сме го кръстили на една местност в Варавево, която е символ на женската красота и на женското... за женския патриотизъм, защото това е една девойка, която се е била с турците и същевременно е показала любовта си към любимия. Този фестивал тук за трети път, той се провежда, ние сме участваме за втори път с нашия ансамбъл. Мисля, че това е много нестандартно явление за не само за района, да, но би казала за цялата област тук, защото в такава атмосфера, в такъв оазис на красотата тук край реката, не се правят обикновени фестивали. Няма сцени, няма нещо така композно. Всичко е много естествено и може би за това е много такъв приятен за и посещаем. Организацията е страхотна. Да, това е важно. Добре, вие в том сте за втори път. Има ли някакво надграждане, усещане? Разбира се. Много повече състави са тази година. Много по... Разнообразие има. Да. От различни жанрове, участници, което много ми радва. Гледаме и се възхищаваме с интерес. Съчетано фолклора с джаза, с родопското, с маестрадата. Страхотно е. Емоцията е голяма. Емоцията е смирена, да. Последният ми въпрос. С една дума да определите фестивала. Аз ви казвам фантастично явление. А ви? За мен е невероятно чувство и страхотно настроение. Благодаря ви.